Можете ли да си представите живот, в който чрез слагането на определено устройство на очите си, може да имате достъп до неограничени възможности, като това да посетите концерт на любимия си изпълнител, да играете любимата си видеоигра, да се срещате с приятели, да се запознавате с нови хора, да дори да ходите на работа, и всичко това от комфорта на вашия дом. Тази вселена на безгранично удоволствие вече е факт и е позната като метавселената. Но какво всъщност е метавселената? Оригиналната идея е, че метавселената е визия за това, което мнозина в компютърната индустрия вярват, че е следващата епоха на интернет, а именно единично, споделено и потапящо 3D виртуално пространство, където хората преживяват живота по начини, по които не биха могли в физическия свят. Сега много от вас ще си кажат, че реално ние притежаваме това нещо чрез телефоните и компютрите си. Голямата разлика с виртуалната реалност обаче е, че чрез метавселената ние ще можем да се потапяме с всичките си сетива в съдържанието, което консумираме, и ще се усеща, сякаш е истинско. Какъв обаче е проблемът с виртуалната реалност? През 2021 година Марк Зукърбърг ребрандира компанията си Facebook в Meta с цел да насочи фокуса си към метавселената. Кое обаче е нещото, което мотивира милиардера да инвестира толкова много ресурси в тази насока? В момента социалните мрежи на Мета имат около 3,88 милиарда потребители. Сега си представете тези хора да използват виртуалната реалност, която е много по-пристрастяваща от обикновените социални мрежи, които така или иначе вече са завладяли обществото ни. Марк Зукърбърг на практика ще има възможността да контролира реалността, да налага своите правила в едно общество, превърнало се в консуматорско. Хората няма да осъзнават естествено опасността за тях, защото те ще получават постоянен допамин и ще си мислят, че са щастливи в един виртуален свят. Та това реално вече е факт с телефоните и компютрите. Само се огледайте наоколо. Всички скролват в социалните мрежи на телефоните си, но виртуалната реалност може да има още по-мащабен ефект, защото в метавселената дигиталният допир ще се чувства истински и няма да имаш нужда от клавиатура или телефон, а да не говорим, че самото твое тяло и лице ще се възпроизвежда сякаш е реалния физически свят. Човек няма да иска да сваля VR очилата, защото ще получава постоянен допамин, съответно ще инвестира цялото си време и финанси в един виртуален свят, което на практика ще превърне хората в просто консуматори и реалността ще те удря всеки път, когато свалиш очилата за виртуална реалност и осъзнаеш колко по-скучен е истинският ти живот и как реално нищо не си постигнал в него и съответно ще искаш да се върнеш в виртуалния свят и така ще се въртиш в един омагьосан кръг, който ще те превърне в консуматор на метавселената, която на практика вече ще е превзела съзнанието ти. За тези от вас, които си мислят, че това е далечното бъдеще, всъщност виртуалната реалност вече е факт. Наскоро беше проведен първия подкаст Метавселената между Марк Зукърбърг и известния подкастър Лекс Фридман. То можем да отбележим, че възпроизвеждането на двамата събеседници наистина беше впечатляващо. Те изглеждаха сякаш са в реалния физически свят, а не на хиляди километри разстояние. Също така да не забравяме, че вече бяха представени новите очила за виртуална реалност на Apple, които ни показват впечатляващ напредък в технологията. Навлизането на изкуствения интелект също е стъпка в тази посока, така че виртуалната реалност на практика е факт и с любопитство очаквам да видя как ще бъде наложен този свят на постоянно удоволствие, но и с леко притеснение, разбира се, за това какви ще бъдат последиците върху обществото ни. В заключение, може да кажем, че технологиите се развиват с изключително бързи темпове и неща, които сме гледали по филмите, вече са факт. Виртуалната реалност всяка година става все по-добра и по-добра и поглеждайки година назад, когато всички се подиграваха колко зле е метавселената, напредъкът е уникален. Въпросът е как човечеството ще реагира на нея и дали виртуалната реалност ще направи живота ни по-интересен или ще превърне обществото ни в просто една дистопия.